Съвсем заслужена победа на отбора на Черно море. Говорих много през седмицата, говорих много и на разбора, че този отбор ще играе прибрано на контратаки, но явно думите ми се остана и на съблеканата не в главите на нашите футболисти. Независимо от това, караха ни два бързи гола. Имаше достатъчно време, до 20-та минута. Оттам нататък имаше достатъчно време да променим резултата, но аз не видях желанието и волята, и характера в отбора. На полувремето доста си говорихме, предполагах, че ще има някаква промяна, имаше заченки, но до крайна така фаза, до нещо по-сериозно не се стигна и след 15-та минута на второто повреме вече направо се предадохме. Необяснимо поведение, непостоянство. Очаквах, че след мача с Стара Загора ще има едно вдъхновение, ще има едно самочувствие. Днеска не го видях в отбора. Още не стояхме като отбор през целия матч. Непостоянството е факт. Имаме добри игри и след като получим гол, дори връщаме се в матча, но днеска това нещо не го видях. Дам възможност на хора, които по-малко са играли, сърдат са така, нацупени са, когато са извън групата и са извън отбора. Ето, давам им са шанс, вие виждате. Значи, при това положение, естествено, че трябва да се разделим с някои хора. И това ще стане факт сигурно другата седмица. На всеки един е дадено шанс. Вие виждате, днеска правят три смени, няма никаква разлика. Напротив, като време с по-свежи сили, би трябвало да го покажеш. Днеска не го видях това нещо.